Какво правиш ти тука? Махай се от тука, ти казвам! Остави ме на мира! Дай си битото им! Остави ме на мира! Махай се! Махай се! Изобщо не ми говори! Изобщо не ми говори, ти казвам! Махай се! Остави ме! Остави ме на мира! Остави ме! Остави ме на мира! Ти нужен врач, мадри, пожалуйста! Ти нужен, успокойся! Остави ме на мира! Мен! Сам! Остави ме на мира! Махай се!